класът клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Здравейте, приятели!
единствено слово. Всъщност какво се казва на едно погребение? Спомняме си за живота на този, който ни напуска, за добрите му дела, за неговите качества и затваряме страницата. Той ще идва вече само в спомените ни. Понякога правим същото с Исус. Споменаваме за рождението му, за чудесата, за притчите, за среща.
пъти в мое име. Той ще ви научи на всичко и ще ви напомня всичко, което съм ви казал. Цитат от Евангелието на Йоан, 14 глава, 26 стих. Това значи, че не само споменът ще бъде поддържан жив, но бъдещето ще им донесе нещо ново. Те ще бъдат научени. Следователно, не всичко още е казано. След като ще ни научи, има още какво да се каже.
Хранихте, ожеднях и ме напоихте. Странник бях и ме прибрахте. Гол бях и ме облякохте. Болен бях и ме посетихте. В тъмница бях и ме споходихте. Матей 25 глава 34 до 36 стихове. Тогава избраните очудено ще попитат, но кога те видях?